Какво става, хора? Днес ще правим за нашия нов канал Марти and Хрис. Ще правим второто ни видео на Fortnite и първото на Fortnite. И тук ще сложа и този скин. И хора, нека да започваме игра на Battle Royale. И хора, абонирайте се към банка и оставете един лайк, ако искате да получавате известия, когато качиме ново видео. Аз тук ще си емултна малко. Малко се емултна. Изкачих се вибъксите да и този скин. Затова имам толкова малко вибъксите. Ако чувате някакъв звук отвънка, това просто вънка има хора и за това. Иначе отдавна не съм играл плюс това имам нов сезон на Star Wars и аз въпреки, че имам Карил пак, мога да се... Аз ще се мълчвам. И хора, ако искате да още подобни видеа, пишете долу в коментарите какво друго видео искате да качваме, на каква игра искате да качваме. Ако искате, може някъде да ходим. Пишете къде да отидем с мой приятел Християн. Може да отидем някъде в Пловдив, в Стара Загора, да сфоткаме, да снимаме. Сега ще отбележим някъде. Ей тук. Вижте ви колко вече с коронки имате. Аз имам 8. Забравих колко същото е молд. Ще го сложим за друг. И за това. Те хора, ви пишете кой левел бяхте миналата година. Аз бях майче 300. Аз майче бях 374. Тогава не качвах видеа на Fortnite. И хора, това е чисто нов канал. И в него ще играем всякакви хора. В новия сезон ми харесва, че всичките оръжия имат безкрайни. Не съм в тях, не знам дали са всичките, защото не съм ги пробвал всичките. Ама, не знам, харесвам, че някои оръжия са безкрайни. Дуо. Не съм от най-добрите, ама... Камерата ни падна, извиняйте хора. Да го нагласим пак така. Готово. Иска съм само аз, защото
другите приятели имат работа и някой съм го захар. И хора, това може да се... Може да играем на някакви страшни игри, да реагираме на някакви видеа. Каквото искате, пишете долу в коментарите. А хора, на вас липсват ли ви дилбичите и валта? На мен ми липсват и вълка, медальона на вълка ми липсва също. Ама това е. Не съм много добър, така че... О, малко хил. Нашата цел е да стигнем 100 000 последователи. Или това е нашата цел с Християн. Но той днес имаше доста работа и не можа. Малко слабо. Не разбирам какво прави вече златото. Банан ще го даде ли? Не даде. Ще го взема за всеки случай. О, майко, че сега ме звънят хора. Хора, чакай. Еми хора, готово глобих. Ще играем докато не умреме. Защото и мен доста ме търсят. Не знам защо всички много ме търсят. Но поне не са премахнали сините честове. Защото миналата игра намерих един син чест. Хора, пишете долу в коментарите също какво липсва от миналия сезон. Батъл паса, нещо друго, лего паса. Защото аз имам и фос. Имах и лего паса на миналия лего пас. Не той е на Star Wars. Малко съм болен и затова малко говоря хремаво, как да ви обясня и затова малко съм болен и затова. Но не ми пречи да снимам видео. Опа, човек, къде? И хора, ако ме питате, не мога да стоя бавно. Добър съм, ама не мога да стоя. Та почти никой от нашия клас не може да стои бързо. Къде ми са? Бля. Ай, той е дет. Той няма хубав. Днеска може мисията ни е да направим Виктори и Роял. Там да се самоубил.
И хора, кажете коя игра повече ви харесва, Brawl Stars или Fortnite? А вие през какво играете Fortnite? През PlayStation или през компютър? През какво? Или през Xbox? Или през лаптоп? То питали лаптоп едно и също така, че... За малко да ме сигурно. Готово си. Хора, аз отдавна не съм играл, но има и нов сезон, така че който е бил голям левел, пак да се го вдига това, защото е нов сезон и хора, напишете кой е най-добрият играч на Fortnite, който познавате. Пишете хора в коментарите кой е най-добрият човек, който познавате. Пишете долу в коментарите. И хора, ако стигнем 1000 последователи, ще има giveaway. И почти всяка вечер ще правим лайв. И хора, пишете някаква хорор игра долу в коментарите да играем. Каква е тази лама, бе? Тая лама е като кошовете. И хора, вие какво харесвате повече? Едно в едно или Reload, или OG, или Battle Royale, или Zero Build? Какво повече харесвате? И хора, не знам защо, почти не намирам оръжие. Тук само... Тук не знам какво има, така че ще отида. Ме изстрелят, така че не е много хубаво. Откъде ме стреляш? От мене ли? Само да разбера това, откъде му стреля. Ей! Малко хелте. Па да видим той откъде ни стреля. Откъде му стреля той, бе? Еми хора, това беше видеото за днеска. И от мене. Чао!